И здравейте на всички, аз съм Боян, а това е новият ми клип. Днес реших да снимам малко на Clash Royale на ето този чалендж, Mega Minion Challenge. Вече най-голямата награда 23 карти и 600 голд. Си казах, защо да направя един чалендж? Търсим клип, знам, че ви обичате такива чаленджи и виж, че ви харесвам. Но преди това нека да отворим тези често. 80 голд имам на Silver честа. Един Flame Tower и 11 гоблина. Добре. Фри чест. Сега между другото искам да ви покажа. Вчера от един фри чест ми се паднаха Хил и Кенан карт. Значи имаше 4 карти. Първата беше Gold. След това вместо имаше още 3 цъквания. Вместо джемове ми даде Хила. След това забравих колко къмъна и след това ми даде Epic Кенан карт. Здравях се, така че нека сега какво ще му отвори честа. Две карти този път. 10 голд, Айс Голем и Наси Бомбара. Айде приключваме с отварянето и нека да се спускаме в този чалендж. Можем да играем на рандом дек. Няма да игра този. Добре, дек да започнем, просто си правим ние дек. Така. Своето Blizzard. Minion Horde, много харесвам тази карта. Бих сложил и Гоблин Барела. Между другото, ето вижте вече тук Кенан карта. Също не можем да го сложим, но за сега няма. На место на Dark Prince нека да сложим нещо, което спира Nightwitch ми трябва. Далок или Ice Wizard. Лумбъра ми изкушава, обаче ще взема Ice Wizard. И нека се впускаме в първия батъл. Надявам се да се чуем горе-долу добре. Така. Знаете, ние тук горе щита. Защото тук Гоблин Барел е на четвърто. И верно, че можем да сложим в Фокрайдър, бе. Само миньони сме ги наредили ние. Аршерските ми се ги стават. Тази мега минион едва ли ще стигна до някъде. И хидна косъм беше да удари. Добре. Айс Wizard ще го пазим за защита. Мисля да пуснем Wizard назад. Обаче и той има Ice Wizard. Това е интересно. Това е неприятно комбо. Найт. Но ми е интересно за как той ще се защити. Мега миньон. Не е лошо. Никак даже. Дай пек още един. Добре. Добре, сега. Зад Найта мисля да си пусна. Така. Но малко комбо. То Гоблин Барел там просто цялата кола е направена нищо. Сега че той си схаби Айс Голема, което е много хубаво за мен. Добре, 2 удара от Мега Миниона. И вместо тук да сложа Ice Wizard, Flame Tower. Там естествено Найт, няма как да не сложа Найта. Голден Барел, няма много да се чудя. Елит. Аз тук няма много да се двумя, ще пусна Minion Horde и 11 Wizard. Добре, браво Ice Wizard, като по работа свърши. И ПК. Сега да те видим. Умника. Тук ми трябва да има Wizard, честно казано. Мега Миньон.
Айс Wizard ми трябва тук за тази кола. Гоблин Барел ще пусна. И тази кола е свалена. Мисля, ще вземем този батъл, естествено, още нищо не е сигурно. Слагаме на Инферно и GG, победа. Започваме доста добре този турнир. Това е дека е доста добър. Трябва да сме честни. Между другото, да, забравих да ви кажа, качих 10-та арена. Вчера имах 2800 купи, ми се играше много и качих 3077. Ето това имам в шопа. Между другото, ми станах само 4 карти. Нека продължаваме. Аз между другото в момента имам доста мега миньони, но специално за вас влязох в този турнамент. Естествено така... О, не. Фурна, точно фурна не исках да имат. Айс Wizard. Един Айс Wizard, заедно с Wizard, тук ще ми трябва. И Боулер, вау. Така. Добре. Така. Там ще пуснем найт, колко да разсея фарспиритите. Гоблин Барел обаче до 1300, не до 1400, 96 наби. Можете да не пуска добре, последно пуска фарспиритите. Обаче той пак има фурна. Което не ми харесва. Добре, след се казвам, че не бъде една идея по-трудно. Добре. Тук нещо няма хора да ще абсолютно достатъчен. Да, дори уби фарспиритите. Тоест фарспиритите се позият там. Сега Инферно кулата ще сложа. И да, това зато не ми е приятно. Точно тази карта аз много мразя да виждам. Но един найт тук би трябва да разсее достатъчно другите единици. Така. Сега Гоблин Барел. О, боже мой. И пак елитките едва ли ще ударят. Бам! И сега това чичка да си поема. Тук два фарспирите нищо няма ми направят. И ама ми уби пеката. Ще го само израда. И видите как тази игра вече почва да се преобръща. Вече как почва да се в наша полза. 300 стана на тяхна кола, обаче 400 е на нашата. Кам. Ау, не, мега миньон. Трябва само много жестоко се защитавам от грейвярда им. Т.е. добре съм свикнал с 2v2 чаленджите, толкова... О, това обаче е невероятна победа! Този Гоблин Барел нямаше с какво да го защити и Флуенки загуби сякаш чудо от мен. Сега ще видите колко мега минимум с тези 5, с 115 мани. Казвам, че имам да взимам още 25 мега минина. Ужас. Само с мега минина не се напълня, бе. Естествено, ако успея да ето такъв въпрос на успех и умения. И всички ли имате електро, бе? Добре, че го взех това и Wizard да мога да защитавам с нещо. Да те пускам мега миньон, аз ще пусна мега миньон, защото
Не знам с какво друго се защитя в момента. И идва един много неприятен момент, в който той спуска джамп скелетъна. Но аз съм спокоен, сега си пусна пеката и той няма знае какво да прави. Хокрайдер, аз имам найт много ясно. Той да не мисли, че съм някакъв неподготвен. И бандитка ми пуска. Добре. Електро пуска, естествено. Сега се изреда. И обаче това Мега Миньън е много неприятна карта, само да ви кажа. Трябваше обаче Ice Wizard тук да изпревари Wizard. Мисля да Wizard да удари веднъж, Ice Wizard там настоява си и май до 1600 ще свали. Да, браво, не го успя. Така сега нямаме атака. Много. И време е да почваме пека пуша. О, ес, това бие по найта. Този Джан Скелетон тук беше просто пожертван, защото той още там ще умре от Мега Миньъна. Айде, чао. Още от значи сега от другата страна ще почваме пуш с пека. Много ясно. Ice Wizard тук няма просто изобщо се колебая с този Ice Wizard. Yes. Барбове има. Интересно е. Интересен дек има този човек. Мани се през всичко това пусна пеката тук супер убийствена. И ако така един Гоблин барел бъде пуснат. Yes, сега е победа! 3 победи и 0 загуби. Видите просто, че този дек е убийствен. Мега Миньън Чаленджа за сега поне за мен върви много добре. Аз не изпитвам кой знае каква трудност. Пак сме на 10-та арена. Почвам го с пеката. Ай, лава! Лавата обаче е бавен, така че... Гоблинс, така. Добре. Добре, успяхме да се защитим. Там уния стрели, не знам защо ги пусна. И Мега Миньъна просто унищожава кулата. Са там Гоблин барел, мисля, че ще довърши. Вау. Първо ми се прави много време ми се смее, пък сега мирове. Лава Хаунд. Не разбирам защо толкова настоява да го пуска този Лава Хаунд. Аз... Ало, инферно. Мислех да си изхитрия да пусна... Абе, тук една. Мисля да си изхитрия да му пусна... един Ice Wizard, който да му набие кулата, обаче... Ау! Свали ми кулата. Ау! То солидна защита.
Baby Dragon. Това не ми харесва изобщо. Това ама ни най-малко не ми харесва. И тук един Гоблин Барел. Той вече няма какво направи за тази кола. Yes. Бърни се, браво бе. И сега тук ако ме зареди пеката ще бъде супер. Бам. Той ще пусне друг Уизърд там. Умри бе Уизърд. Айс Уизърд плюс Гоблин Барел на малкия му тауър пускам. Пек. Ау, че си изхъби и той мазна елексира. И това тук е победа за нас. Yes! 4 победи и взимаме още 10 мегаминьона. Сто 25 мегаминьона. Няма си хубя парите, защото сега трябва да апдейтвам аролсите. Те струват 8000, това не са малко пари. Все много добре ни върви в този чалендж. Ако трябва да сме честни. Напускаме там един Гоблин Барел. Гаден лок. Какво стана? Що елексиране зарежда? Вау! И вие ли виждате също, което и аз? Виждате ли само как се движи мия хорда ми? Как ми зарежда елексира? И вие ли го виждате? Това не ми харесва. Това обаче на мен изобщо не ми харесва. Не сега как Уизър да не иска да се пусне. Нещо стана. Вау, просто аз не искам да знам какво се случи в момента. Не искам да знам, защото така жестоко ми бъгва. Виж колко се... Как се така вече не се пусна инферното? Вау. Виж какво е като дървена кукла тази пека. Аз не разбирам то дали се отказа. Или просто на много ме нещо такова. Оправи се. Добре, тук победихме с 3 на 0. По чудо видяхте просто как... Не искам да ми пише долу в коментарите, ако знаете какво се случи. Нека пусна реплея.
Не, реплея, всичко си супер. Аз защо видя пейката вместо да ходи, че се клати. Добре, поне, че това ще ми бъде последния матч. Имам 5 чрез интернет. Какво стана? Но се надявам сега, ако спечеля тази игра, да ми спадне поне епик, която да бъде кенън картото. Ао, ето защо се взе хайс изредо. Ето защо аз до сега не срещнах Nightwitch, но я очаквах определено. Така, голем! Не, скъпи приятели, голем ще видим. За на огромно нещастие, поне би трябвало да видим голем. Ето го. Нищо, имаме инферно. А той иска би Nightwitch-а. Сега си имам още 6 елексир. И ти го на играта се нарежда. И голем гален. Колко много обаче ми наби. Тъпия мой спирит, обаче неговата, ако има малко по-малко. Ето го и съдбоносния пуш. Тук ще нареди Nightwitch и другите глупости, ето го. Ако напускам така между другото много неща, неговия White нищо няма да направи. Ето. Видяхте, че неговия White абсолютно нищо не направи. Обаче той има дори Executioner. Това на мен не ми харесва. Присъствието на този Executioner на мен не ми хареса. Поместиха бя и спирита и там. Супер бе, арчерите му отидоха. Не, кога. Тук естествено. Тук той само с лайтинг може да ни бие. Обаче пък той не знам никакво сме го приготвили. Са, пеката, малката напред е браво на пеката. Оп. Опа, се залавам. Опа, да не би да е на път. Май да. Макар че това нещо хубаво е на път. Арвин, ще посмее ли да ме атакува? Дали сме? Не сме. Обаче сме или не сме, ние печелим. Победа, скъпи приятели, срещу каквито и декове да играехме, ние спечелихме. И ето, че ще отворим дори един трети чест в този епизод, но сега е мега минена. Нека видим какво ще се съдържа с честен голд. Един гоблин ганг, добре, ще има само рер. Гоблини, сега ако ми спадна още някакъв гоблин, мускетарка, добре. Добре, скъпи приятели, това ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да оставите един лайк и да се абонирате. Това бях аз, Боян Кинг. Чао!